След 12 години в Съединените щати се връщаш обратно в България, излизаш на тепиха и доколкото знам, вече втора година си непобеден, така ли е? Ами да, в България по принцип няма много развит граплинг. Има джудисти и борци, които се опитват да правят граплинг, но не е така силно нивото на България, което смятаме да се промени в бъдеще. Именно и на мен така ми се струва, че ако останеш тук още няколко години, със сигурност ще повдигнеш нивото. Предлагам ти обаче да покажем на зрителите някои от най-големите ти победи. Това мисля, че ако не се лъжа, всъщност е финалът в категория 99 кг срещу един от най-елитните ММА бойци у нас, друг русанец Емил Захариев. При всички положения, струва ми се, той изглежда доста по-силен физически от теб. Как се печели такава схватка? Емил Захариев физически е много по-силен от мен. Това е една машина с мускули, но просто техниката в крайна сметка надделява. Толкова бързо се случват нещата, че много ми е трудно да видя, да хвана начина, по който успяваш да му направиш ключ, въпреки многото повторения, които ще видим. Ами, той тръгва в момента да ми заключва крака и аз му правя контра веднага на неговия крак и ако той не се предаде, както потупва с лявата ръка, ако той не се предаде, крака му ще бъде счупен. Но ти го пазиш със сигурност, убеден съм. Да, разбира се. Всъщност всичко става само за миг. Поне така се решават срещите. Така ли е всъщност? Да. Но в повечето случаи съперниците потупват и се предават, докато в бокса, примерно това не може да стане, там заспиваш, като пляснат. Тук сега се предаде един друг българин от израелски произход, Дейвид Мишел, финал в супер тежка категория. Колко килограма по-тежък от теб е Дейвид? Дейвид сигурно 10-15 кг по-тежък от мен беше. Аз бях най-лекия до 99 и най-лекия над 99. Колко време продължава една схватка? Ами, например, тая ми е най-бързата схватка и мисля, че в България по-бърза от тая няма. Това е републиканския по борба Челиков. С 6-7 секунди мисля, че го заключих. 6 секунди показва хронометъра, Да, всъщност точно така. 6 секунди. Много здраво момче, тежка категория, но все пак това не е борба. Прилича на борба, но е граплинг. Знаеш ли, Рашков, когато говорим за ММА, хората си представят едни здрави момчета, които си варят хляба с силови спортове, не точно, ами направо с силова техника, с бой. Бой, който не винаги е в залата. Оттам тръгна някакви мнението, че ММА е мутренски, мафиотски спорт. Така ли е всъщност? Може би някои хора искат да го представят под този ъгъл. Може би някои хора тренират и са заобиколени с такива хора, но поне около мене хората, които аз се занимавам в Русе и хората, които тренирам в София, няма така работа. На теб не са ли ти предлагали подобна оферта, в която би могъл да използваш уменията си не точно в залата? На мен лично никога не ми е предлага, но аз си мисля и по друг начин. Много хора ми казват, ти не мислиш по-български. Аз имам злоба, обаче моята злоба е само в ринга. Не съм такъв човек. Добре, аз сега ти предлагам. Какво ще ми отговориш? Имаме една черна работа за вършене. Не, благодаря. Грешният човек съм аз. Добре, парите ли са водещото, когато става дума за ММА, за бой на ринга, за шоу, което се гледа на ринга? Хората по принцип, които влизат само за пари, бързо влизат и бързо излизат. Ако нямаш страст към спорта, по принцип няма да успееш да стигнеш надалеч. Примерно в Щатите аз имам лични мои състезатели, които са били за $100 на вечер. Не са по принцип парите, а любовта към спорта, любовта да влезеш в ринга, да покажеш кой си, че си повече от другия и да излезеш безнаказано, че си го ударил или че си го заключил. Как се справяш с болката? Питахме и твоите момчета, които тренираш. Пък и стана ясно и от разговора до сега. Аз съм високо толерирам болката и не я усещам. За мен болката не е болка, наистина. Не мога да кажа, че имам някаква болка. Болката по друг начин мога да усетя. Като се разочаровам от хора, тогава я усещам болката много по-силно, отколкото в
ринга или на тепиха. Тези момчета, които тренираш, също казаха, че харесват дори болката. Да. Не послъгват ли или истината говорят? Не, това е силов спорт. Няма как без болка да стане, но не е от лошата болка. Как да го кажем, може би приятна болка. С времето хората усещат как е приятно. Има нужда от такъв вид болка. Сега ще помоля, уважаеми зрители, нашият режисьор Ани Младенова да ни пусне, ако имаме възможност, кадри от тренировката, която се провежда в школата на Младен Рашков. Тук виждаме част от твоите методи на тренировка, бих казал нестандартни, без да преувеличавам. Една от най-интересните тренировки, може би, на които лично аз съм наблюдавал. Разкажи ми за тази игра, която ще видим след мъничко, и прилича на смесица между баскетбол и ръгби. Това е баскетбол-ръгби с право на хвърляне, право на задушаване. Целта е да се дигне кардиото и по този начин да станат момчета малко по-корави. Ето, тук започва играта. Не е имал до момента контузия. Прилича на баскетбол, че се опитваме да вкараме кош, но както виждате се събаряме, не се топа. Вдига кардиото, стават по-корави момчетата. Просто е много хубава кондиционна игра. А идеята да носиш противника на гърба си и да се състезаваш при това с останалите каква е? Мускулите. Работим върху мускулите. Момчетата в момента си мислят, че играят, точно правят, заздравяват си тялото, заздравяват си стамината, мускулите, всичко става по-здраво. Зрители са обърнали внимание, всички тренират, всички играят, но не всички правят лицеви опори. Да, както обичам да казвам, аз не тренирам хора, които губят. В случай, че загубиш, правиш лицеви опори. По 10 лицеви опори не толерирам губещи момчета. Трябва да се изграждат победители, само победители. Какъвто, например, е Младен Рашков. Да. Също и гъвкавост предава много този спорт. Много момчета губят килограми. Много здраво. Добре, кажи ми, ти си прекарал 12 години в Щатите, вече от 2 години си в България. Мислиш ли да продължиш тук или напротив, искал да се върнеш там, където направи голямо име и като състезател, и като треньор, спечели много трофеи? Не те ли блазни тази идея? Да, наистина блазни ми идеята да се връщам в Щатите. Може би като треньор постигнах най-високото стъпало, къде може да стъпи човек в този вид бойни спортове. Като бях треньор в UFC, бях на върха. Може би до клетката, не вътре. Но... И тук си на върха, но май не е същото. Не е също, но ще опитаме да направим всичко възможно да се доближим до Щатите колкото можем. Младен Рашков се произнася според мен много трудно от англоговорящите хора. Как те наричаха? Как се обръщаха към теб там? Да, това е много интересно. Младен не може да се произнесе или като се произнесе се дразня по начина. Казваха ми България. Все още ми казва така България. Това ми е никнейма или прякора. Аз съм си патриот и си намерих, че добър прякор България. Така ми казват в Чикаго, в Вегас, така ми казват на мен България. За мен беше изключителна чест и удоволствие да разговарям и да бъда в компанията на такъв сериозен човек и на такъв голям патриот. Уважаеми зрители, на гости ни беше Младен Рашков, граплинг боец номер 1 в България в тежка и супер тежка категория.